Няма. Някой път се варят, не са... Дай малко. Видиш ли така мътна течност? Дай ми това иглата. Излиза иглата. Дърпайте се, да. Снимаш ли? Да. Да, е достатъчно. И замири се, да. Замири се, да. Снимай. Да, снимах сега, ще е такова иглата, ще отида на светло и ще я снимам. Мисля, че цвета не се вижда добре. И сега те после виждат. Ами това поставя диагнозата, която ми казах вчера. Вижда, телта. Мириш много лошо. Я? Мириш, да. Метална е предмет какъвто и... Стига толкова, сега ще направим снимка.